Министърът на здравеопазването Петър Москов е поканен в парламентарната комисия, за да разясни идеите си за сливане на лечебни заведения и какъв ще бъде ефекта от тази реформа. Изслушването се провежда на фона на засилваща се протестна вълна и евентуално искане от страна на Движението за права и свободи, които обмислят вот на недоверие. По темата премиера Борисов, припомням ви, вчера помоли Движението за кредит на доверие поне за още седмица или 10 дни. Така, минаваме към тема здравеопазване сега. Какъв кредит на доверие ще дадат от Българския лекарски съюз? Този въпрос отправяме към новия председател, доктор Венцислав Грозев, който вече е в нашото студио и ще заема живот и здраве поста на председател през следващите 3 години. Добро утро. Добро утро. Добро утро и честит пост, първо. Благодаря, че не сте идвали при нас. Със здраве да си го носите, както се казва. Да започнем от толеранса и от този кредит на доверие. Колко сте готови да дадете на министър Москов по темата реформа в следващата седмица, 10 дни или пък повече? На всички е ясно вече, че реформа в здравеопазването трябва да има. За съжаление, тя е много закъсняла и може би огромната проблематика идва точно от този факт. Реформата е жизнено необходима за българското здравеопазване. Това е категорично. Зависи вече с какви темпове и точно по какъв начин ще бъде осъществена. Относно една от основните идеи на министъра за сливане на болниците, събора взе своето решение и ние не сме напълно съгласни с един такъв факт на първо време. Кое ви притеснява в това сливане? Ами притеснителното е за хората е това, че виждате ли опасността от едва ли не от оставане на работа или там, където звената на този етап определени болнични заведения седат добре, при сливането в други структури да понесат загубите и тежненията на останалите болници или клиники, които не са в състояние до този момент да бъдат достатъчно ефективни. Ама защо не вярвате на министерството, че те са го обмислили това предварително? Напротив, не, че не вярваме, ние до известна степен сме и можем да бъдем съгласни с така нареченото административно свидетелство, да се ограничат административните разходи, за сметка на което пък биха могли да бъдат повишени доходите на работещите в здравните заведения. Да си поговорим, искате ли? Да, разбира се. Миналата седмица излезе една информация, че лекарите могат и трябва да получават 2000 минимум, а медицинските сестри 1000. Възможно ли е това да стане в България и да спре изтичането на медицински специалисти? Определено мисля, че е възможно. Даже Българския лекарски съюз и преди Отчетно-изборния събор, предходния управителен съвет, категорично заяви, че по наши разчети стартовата заплата, особено на младите лекари, а това е огромният проблем. Изтичането на тези млади интелектуални мощи, нали, които се изтичат в Европа, да започне с стартова заплата около 1500 лева. И това е напълно постижимо. Напълно постижимо е, да. И особено ако държавата започне да внася своята лепта, която сега е наполовина за държавните служители, ето ви един от ресурсите, който може да бъде разпределен в това отношение. А откъде ще дадат тези пари? Сега, като не искате сливането на болници, министър Москов изкара една цифра от 350-400 души, които само от 9 болници в София ще си тръгнат. Ето, това е акт, който има своя резон. Така е. Но аз ви казах, ако и държавата започне със своите вноски в здравноосигурителния фонд, през Националната здравноосигурителна каса, да внася това, което е необходимо, а не както до сега около 50%, ето ви другия ресурс, другото перо, което може да доведе до финансиране на системата за степен такава, че да могат да бъдат повишени трудовите възнаграждения на хората. С това сливане за 9 болници в София проработи. Имате ли вече готовност да предложите подобна процедура да бъде извършена и в други части на страната от разговорите си с ваши колеги? На този етап не бих могъл да отговоря за това. Дали имаме готовност за цел? Не, по-скоро не. По-скоро не. Добре, това се прави по френски модел. В Париж 60 болници се обединяват в подобни граждански сдружения. Точно така. И ние вчера получихме пресъобщение. Какво ни притеснява толкова в България? Ами как да ви кажа? Защо французите могат? Защо ние не можем? Всяка една реформа сигурно ще потече трудно. Всяко едно нововведение ние сме склонни да го срещаме повече с негативизъм, отколкото с вяра и с позитивизъм, защото достатъчно сме гледали другия филм.
И най-вероятно тук идва и проблема. Той е по-скоро психоемоционален, отколкото реален. Може ли това да увеличи по някакъв начин и под някаква форма злоупотреби, нередности, които да ви тревожат? Аз бих казал, че очакването е точно обратното. Да се спре, ако някъде има такива. Или те да бъдат сведени до минимум. Или да бъдат под такава шапка, че да могат да бъдат контролирани максимално. И ако трябва да ви върна към кредита на доверие, лекарите, които са по-скоро в момента натръни и недоволни от готвените промени, колко кредит на доверие са готови да дадат на своя министър? В смисъл като време ли? Като време. Вижте, ние не сме обсъждали точно този въпрос, но мога да споделя лично мнение. Смятам, че един период от 3 месеца е напълно достатъчен. За 3 месеца какво очаквате да стане? 3 месеца от тук нататък? От тук насетне, да видим как ще върви реформата. Ами точно това, да видим какъв ще бъде ефекта от едни такива действия. Само от сливането, защото има и други неща, които се правят, сега ще ги обсъдим. Разбира се, само сливането. Нека да видим другите неща. Добре, дайте да поговорим за лимитите, например. Вече излезе информация за това, че Здравната каса ще отпусне от резерва си 15 милиона за над 100 болници. Точно това така. ще успокои ли по места шефовете на болници, лекарите, които се притесняват, че няма да могат да си вършат работата и няма да има пари? Ето един факт, който лично на мене, ние във вторник ще имаме управителен съвет и ще обсъдим този въпрос в детайли, но лично на мене малко не ми харесва. Над 100 болници, финансиране с около 2% университетските и 1% останалите областни болници, особено тези, които се занимават с спешност. Какво остава с общинските? Някакси започва едно деление, което лично на мен не ми харесва много и не мога да си обясня защо точно по този начин се осъществява. Значи започваме една реформа, която има за цел да подобри качеството на здравната услуга, има за цел да успокои системата сред лекари и останалия персонал медицински, който работи в лечебните заведения, а с началото още с финансирането започва деление. За мен няма особена логика в това положение. Или отиваме и ясно заявяваме, че общинското здравеопазване трябва да бъде реформирано в някаква насока и на хората да им е ясно за какво точно става дума, а не да минаваме през финансови инструменти. Добре, горе-долу нещата са приемливи с 2%, макар че в никакъв случай не са 100 и това, което ние искахме, но може да бъде глътка въздух. Съгласен съм. Но с останалите какво става? В общините ни живеят ли хора? Нямат ли нужда от здравеопазване? Имат ли обаче болниците средства, които могат да спестят? Защото тези лимити, малко или много, идеята им е да ограничат течовете, да ограничат излишното харчене на пари. Ами това всеки един менеджер на болнично заведение би могъл да реши, но при недостатъчността на финансирането и особено недофинансираните клинични пътеки, които за съжаление са механизъм за устойностяване на дейността, тя няма такова нещо. Устойностяването изобщо отсъства като понятие. Не бих могъл да кажа, че в болниците ще има такива резерви. Очаквате ли до края на годината с новата методика на финансиране да се стигне до закъсали болници, до въпросните листи на чакащите, които най-много тревожат и пациенти, и лекари? Определено има риск от една такава ситуация. Кога? Определено. Предполагам, че няма да закъснееме повече от август-септември. Този кредит на доверие, за който споменахте, отнася ли се и за тази методика? Да. Ще дадете ли толеранс, за да видите дали все пак моделът няма да проработи? Аз ви казвам, август-септември е достатъчно време, в което нещата според мен, ще добият яснота. После възможно ли е да се присъедините към искането за оставка на министър Москов? Сега не бих могъл да отговоря на този въпрос. Нека да се случат нещата и да видим за какво точно ще стане дума. Следващата важна тема, която няма как да прескочим, е София Мед. Излязохте с една специална позиция от Българския лекарски съюз. Мислите ли обаче, че майките, които раждат сега, могат да чувстват децата си защитени след една такава ситуация, или просто можем да кажем, това беше инцидентно, случи се веднъж, не можем да правим генерални изводи? Да, аз мисля, че е така. Вижте, това е криминален акт. Коя е била и психоемоционалната страна на акушерката да направи едно такова престъпно деяние,
Аз не мога да кажа, но тук лъсва един друг проблем. Относно майките, ако ме питате, категорично да. Българските лекари, акушер-гинеколози в частност, акушерки са прекрасни специалисти и изключително отзивчиви и позитивни хора. Така че българските майки спокойно могат да бъдат обнадеждени в една такава насока. В никакъв случай не мога да допусна и да твърдя, и изобщо мисъл не ми е минавала през главата, че виждате ли, това едва ли не ще бъде повсеместно явление, нали, за да създаваме такава психоза сред жените. Но тук лъсва един друг проблем. Проблема с кадрите. Ето го. 24-часови дежурства, липса на отдих между 12-часови дежурства. Ето го. Ще се срещнем с този проблем рано или късно. Той вече съществува. Въпросът е как да го решаваме при положение, че частните болници стават все повече и хората, които могат да си позволят да искат от своите подчинели или пък обратното лекарите да искат да взимат такива дълги смени, кой ще ги има си кодекс на труда и той трябва да бъде спазван. Това е. Трябва. Това е закон. Да, трябва. А там, където не се спазва, има си и своята отговорност. Вие обаче по какъв начин можете да застанете в една такава ситуация, не само с позиция, но по какъв начин можете да убедите своите колеги, че не бива да се стига до такива смени, не бива да се стига до чак такава преумора? Ами в случая, как бих могъл да ги убеда? Не бих могъл да ги убеда. Това са истинските неща. Да, така е. Работи се извънредно и българските лекари, и хирурзи, и интернисти, и каквито ще специалности и педиатри са поставени в такава ситуация. Само това е заради недостиг на специалисти ли се получава да, тези определено. дежурства? Да, определено. Защото преди време говорихме с заместник министъра за това, че това е практика и принципно си дават лекарите такива 24 часа. Той самия каза, че в неговата практика така самия аз идвам от хирургична клиника, в която никога не съм си ходил след нощно дежурство. И продължавам през деня да оперирам. Тези хора, на които са ми гласували доверието и екипите, които сме създали, не можем да оставяме хората така. Ма това е много стряскащо, когато заместник министър и председател на Лекарския съюз го обявят така публично и като нещо нормално, което се случва. За съжаление е така и ние ще срещаме с още по-големи проблеми. Ето го, примерно. Представете си, че отидеме на варианта за един договор на едно работно място. Още повече ще станат зле нещата. Още повече ще лъсне факта за липса на кадри в системата. И то на високо квалифицирани кадри. Добре, за да завършим и темата с парите, ще искате ли допълнително средства от здравна каса, от министъра за покриване на недостиг на пари в определени болници? Определено да. Тези 15 милиона ще стигнат? Не, в никакъв случай. Ето ви самия факт, че те се дават на определена бройка болници, е факт, че парите не са достатъчно. То няма система в света на здравеопазване, която да бъде доволна от финансирането, но нашата е пък крайно с крайни липси. Вие, като председател на Българския лекарски съюз, какво си поставяте като задача? Номер едно. Номер едно задачата при нас за младите лекари. Какво ще направи Българския лекарски съюз за тях? Да, номер едно на това, което влезе в моята програма, е да върнем медицината в здравните заведения. Стига толкова бумащина, стига толкова липса на отношение и то по принуждение, извършено от българския лекар, да обърнем внимание на медицината. Това, което знаем и можем, това, което сме учили, това, което притежаваме като умения и сръчности, да го приложим така, че хората да останат максимално доволни и ние да сме в състояние да им помогнем. А младите лекари? Младите лекари номер едно проблем. И Български лекарски съюз ще вземе своето решение. Те го знаят, че са номер едно проблем. Да, вие какво ще направите за тях? Ще направим така, че да могат малко повече да ни повярват, да можем да подобриме финансирането и при стартовите им заплати, да подобриме условията за специализация, да им подадем ръка, да се слушаме в техните искания и по този начин да ги мотивираме да останат тук, да видят и да повярват. Обещавате го в национален ефир? Обещавам го в национален ефир. Добре. Благодарим ви за този разговор. Стискаме палци. Срещнахме ви с новия председател на Българския лекарски съюз, доктор Венцислав